Така, ето и един доста нашумял напоследък модел Pagani Utopia. Не е неизвестна фирма, на CCA е. Cool Chic Auto или Chic Auto, който както иска си го превежда. Но детайлите са невероятни. Детайлите просто са един път. Много добре е направена. Ето вижте тук вътре стоповете. Знам, че повечето не харесвате Pagani, но специално моделчетата са много пипнати, много направени. Особено от неизвестни фирми. По-известните преследват по-ниска цена, тази е на много по-висока цена и съответно и качеството е превъзходно.